Здравейте, YouTube! Това е... Мисля, че 7 или 6. Не знам кой епизод на TechDeck. И сега да почвам. Този епизод няма да има рамки. Защото аз не знам защо. Може би защото забравих да взема книгите. Учух само за TechDeck. И сега великият ми номер! На този епизод ще ви покажа как се прави този номер. Някой от вас биха си помислили, че се направи така, че или пък и така. А този номер всъщност прави се така. Слагате си средния пръст тук и хващате с показалица. Ей така отдолу. Ей така трябва да стане. И вместо да правите и така и да стискате палци, не да стискате палци да ви падне така, вие ги правите и така всъщност. Оп! Слагате се, и така вдигате, примятате и слагате и се разшивате. Ето така. А не да го правите и така, чакайте, че а не да правите и така, да се мята на високо и да стискате палци с други така. Сега, втори номер. Това беше първи номер. Сега да кажа втори номер. Значи този номер е ето така. Ето така. Значи за този номер трябва да се сложите така пръстите, един отзаде. И всъщност то се прави ето така. И е готово. А не да правите и така, и така, и така. И само го блъскате да си го щупите на него. Правите си го и така. И е готово. Сега, третия номер, който е за най-лесния номер, качане. Сега ще покажа един трик. Ако да кажа, значи то скачането трябва ей така, нали, пальця да ей така. И без ей така да го хващате, нали? Ей така просто нека се трябва да дойде. Ей така, сега само се го хваща. Защото ей така, ей така, без да вземете това паднец, обаче към част нещо не мога да хваща. Ей така трябва да е скидване и то също се изглежда така. Да се бързо така. А който не може, за да не се слагате, нали, просто отдолу и така, и да се вижда, че паднеца да е отдолу. Ей така лекичко го хващате и така. Ей така да скачате. Оп. Ей това беше третия номер. Сега да видим някакъв друг номер. Сега има един номер, който ви трябва всички да го знаят, който е така. Обаче много хора са научат после и така се измъчват и така. Е така се завъртам. Просто се прави така. Както е така и вие самия скейтборд и така го вдигате и то самия скейтборд и така се вдига. Така, сега трябва да направят още, това е беше четвъртия номер. Сега трябва да направя още един, само да ви смисля. Да, ето го и петия номер, последния, за този клип. Как да направите така. Някой мисля, че се направи така. Добре, сега става, обаче нищо не става. Значи, прави се и така. Оп, и така, карта си. И ако ви стане и така, не правите така ръката, не и така го спирате. И после правите и това, нали вашата. И после правите и така вашия номер. И става почне 30. Сега да го затворим. Ето, видях си ли? Така, и това беше, не знам кой епизод, на TechDeck. На TechDeck-четата и до другия епизод.